Здравейте, дами и господа, аз съм Живко БГ и тук играем в Хелински Дънжън. И имам нов любимец, нали, кучето. И сега да го минаваме дънжъна, който е много труден, разбираш. Вижте, представете си, толкова къв не може да съществува на цялата Wizard. Никой не може да се направи. И сега пасвам, докато ми се появи метеорита. И да се намага. Ей, да атакувам. Ще удар или критикал? Не. Що не? И сега той да го бим. На майната. И сега да видите тази красивата жена, с бялата рокля, дето с мъжки глас. Много красиви! Аз са хелпна, че може да му следващия път да му убият. Ай, зайче, давай, танцувай! И много ма хелпна, много ти благодаря, зайче. И сега ще убия тая, ще убия с един лъч. Бум! И его тук 10 секунди ще почвам. Тук има някакъв чест, който ще го отворя. Снимката ми е на едно Майнкрафт човече. И сега да видим дали това ще е края и его финала. Първата ми работа ще е да се хелпна. Нека намеря някаква хелпаща картичка. И доклад ще ги убивам. Деш го убия, да ми се физне, и ми се физна, може да умра, сигурно ще умра. Дами и господа, сигурно ще ги убия, да ги убия. Обаче това е малко мой елемент, така че не го убих. И докога ще го убивам. Няма ти кажа нищо. Гошо, заснел съм клип как да го направиш. Всичко е в канала ми. А това ти мъкни. Натискаш го и маркираш го, натискаш с десния бутон и търсене. Но фака, че нещо там. Моето, защото е много преведено. Защото не знаеш английски. Най-после не ми се физна. Кой? Го убивам. И това беше от мен, аз бях Живко БГ. С мен бяха Милена Младенова и Ели Гошкова. Надявам се ви харесало. Коментирайте и до скоро.